Да заредим гориво! Здравейте, хора! На 30 септември 2025 година заедно с Цецо Ризашки решихме да си направим едно пътешествие до румънското село Бузеску и близкият град до него Александрия в Румъния. Тръгнахме при слънчево време и температура на въздуха 12 градуса. Не след дълго стигнахме до река Дунав и Никопол, където трябваше да хванем феривота. Добър ден, билети тук ли? Тук билети. Покажи ми го кой е. Билета струва точно 16 лева. Билета, давам го веднага. Верно ли? Ще страда от безсъние. Харесай си каквото ти трябва от билета. И той ще страда и любовницата му, и жена му, и всички наоколо. Мамале, нека му подсигурим билета тогава. Тук ма страшно на толкова еглите. Сигурно е ти. Аз даже съм на мнение да му помогнем. Ами да му помогнем, да му съберем помощи. На къде да? Кога ще бъде ферибот? Сега е, заливай и ставай на долу. Идеално. Пътуването с ферибота трае 15 на минути, които аз оползотворих, за да го обиколя от край до край.
Може ли да видя кой? Да вляза при тебе. Чай ще даже. Ще дадеш ли да покарам? Este? Да покарам? Ah, să conduci tu. А? Buzescu. Buzescu? We go to Buzescu. Da, Buzescu. Sat, da? Buzescu and then Alexandria. Ah, Alexandria, da. Ai o assim, Transalpina, Transpogarașa, Ok. Sibiu. Deci motorul, Da, motorcycle. motor? Motor. Where are you from? Turnu Măgurele. Da. The salary is good? De? Salary Ah, is good? sari au capitan 300 euro. И след като слезохме от ферибота, само на 54 км от Турну Магурели и на 10 км от Александрия се намира румънското село Бозеско, за което се бяхме запътили. В село Бозеско с население от 5000 души се намират около 800 луксозни къщи, всяка от които струва милиони. Мястото си има и крал, румънският циганин Флориан Чиоба. Тази титла се предава от баща на син във фамилията. Под негова власт са около 300 влиятелни семейства, които съставят клана Колдаш. Доходът на този клан според статистиката е огромен, около 350 милиона евро за година, от които 50-80 милиона се дават на краля. Основната част от тези приходи идват от различен бизнес. Обитателите на Бозеско твърдят, че са придобили състоянието си от метал. Преди те са се славили като едни от майсторите на метални съдове. За обитателите на това село се счита за престижно и дори задължително да демонстрират високото си равнище и то най-вече чрез злато. То е навсякъде, от зъбите през украшенията до самите домове. В Бозеско няма бедни семейства. Всяка къща е направена от мрамор и злато. И макар да изглеждат кичозно, там просто са такива традициите и вкусовете на този народ. Хората обаче са усмихнати и добронамерени. La Peco pe dreapta. La Peco înapoi pe dreapta. A zis deja. Dreapta. Okay, thank you. What's your name? Ime, nume, what? This is your house. This is your house. Here in Buzescu, beautiful houses. Parlăm francez? Nu, România, nu. Only România? Sorry. Thank you. Nice to meet you. И още не напуснали село Бозеско, с помощта на TripAdvisor открихме най-доброто заведение за хапване в съседният град Александрия, който се намира само на 10 км от Бозеско.
Затам се отправихме и скоро пристигнахме. Добре дошли в Александрия. Това е заведение, което ни препоръча TripAdvisor като номер 1. Пеца, благодаря ти, че ме открехна в TripAdvisor. Ами, да видим дали си заслужава 5 звезди в TripAdvisor. Ето вижте какво представлява. Заведението е част от хотелски комплекс. Нека да ви покажа хотелския комплекс. Може би не случайно TripAdvisor го дава като номер 1 това заведение. И сега с Цецо ще влезем да го пробваме. Лично аз ще пробвам нещо, може би типично румънско. Тук да само влизай. Сега съм, къде е тук? И ето ни в Александрия. Заведението, което според TripAdvisor е номер 1 част от хотелски комплекс. Поръчахме си с 300 зора тоник, фанта, по една свинска супа, качамак с телешко и по едно кафе. На здраве, добре дошли. Ако ще е безалкохолно, дай. Сметката ли? Сметката накрая беше точно 200 леи, което са около 80 лева или по 40 лева на човек. Според мене беше вкусно за тези пари. Веднага след това се отправихме на разходка в центъра на Александрия. Александрия със своите 58 000 души е сравнително малко градче в Южна Румъния. В него няма кой знае какво да видите. Има няколко зелени площи на центъра, няколко фонтанчета и това е. Сградите и изобщо обстановката в Александрия лично на мен ми напомня на една отминала комунистическа епоха. Отбихме се, разбира се, и до пазара, който очаквах с нещо да ме впечатли. Той се оказа същия като нашия пазар.
Pus pe mine, pe mama în cap și mi-a zis, mama, să mai dau până aia, da, Hai să vedem așa a zis. ce faci acum? A zis să nu mai dau până Ce faci acum? la un bărbat eu mai stat, nu mai stat, dar la femeie, la Доматите 3,50 гледам. Еми... Гледам по 7 лей. Да, Лео, на 2,3,50. Mamă, pici, sănătate! Даже 3 лева. Даже 3 лева. Даже 3 лева. Ionele! Da! De ce i-a amânat procesul lui Georgescu? Astăzi trebuia să aibă procesul. I l-a amânat. N-au probe Виж, că даже има 6. N-au probe? И след кратката разходка по центъра на Александрия и на пазара, се качихме на моторите и тръгнахме обратно към Турну Магурели, ферибота и Никопол, за да се приберем у дома. На връщане с ферибота до мене беше застанал тир. Караше го македонец от Щип. Загледах се в тира. Отдавна имам желание да вляза в него и да погледна. Просто е така, да видя какво е в тира. Човека беше достатъчно любезен, след като го помолих да ме пусне в тира. И ето, че акостираме вече на брега на Никопол, с което нашето пътешествие приключи. Изминахме общо 220 км. А ако искате да се разходите до Бозеско и Александрия, то надявам се с това клипче да съм ви бил полезен и интересен. До нови срещи!